Здравейте! Аз съм Ива и вие сте с предаването Полезни съвети. Днес ще ви разкажем за тиквените семки. Те съдържат белтачини, фибри, мазнини, линоленова киселина, глутаминова киселина, аргинин. Микроелементите са представени от цинка, желязото, магнезия, фосфора и мангана. В по-малки количества присъстват калият, калцият, селенът, витамините са А, Б, B9, Е и ПП. Тиквените семки са полезни при заболявания на бъбреците и пикочните пътища. Високото съдържание на цинк ги прави отлично профилактично средство срещу простатит. Микроелементите в тях са полезни за укрепването на сърдечния мускул. Тиквените семки имат още едно лечебно свойство. Те действат слабително и диуретично, извеждат оловото и кадмия от организма, намаляват газообразуването в стомаха. Не по-малко полезно е и маслото от тиквени семки. То съдържа витамините А, B1, B2, B9, С, Е, К, П и ПП, 53 микро и макроелемента, масни полиненаситени киселини, белтачини, флавоноиди, стерини, хормоноподобни вещества и цяла гама от есенциални фосфолипиди. Освен това е богато на пектин, не по-малко от ябълките. Маслото от тиквени семки се използва за лечение на туберкулоза, язва, хроничен и остър гастрит, за подобряване на състоянието на артериите, за понижаване нивото на холестерола в кръвта, като обезболяващо при цистит, за нормализиране на обмяната на веществата и дейността на простатата, за забавяне на стареенето на организма. За да предотвратите косопад, втривайте 2 пъти седмично масло от тиквени семки в корените на косата. Тиквените семки са отлично средство за прогонване на глистите от организма, защото съдържат отровата кукурбитин, която е безвредна за човека. Достатъчно е в продължение на 3 до 5 дни, сутрин на гладен стомах, да се изяждат по 100 грама семки и да се пие малко повече вода. За децата семките могат да се смелят в кафемелачка или блендер и към тях да се добавят малко мед и чаша мляко. Получава се изключително вкусна напитка, която трябва да се пие на гладен стомах. Първо половин чаша, а след половин час и останалото. Надяваме се, че намирате информацията, която ви предоставяме за полезна. Екипът на Полезни съвети ви желае спокойна вечер!